Здравейте, потребители на YouTube, аз съм KillerBG и с мен е Gold Ninja. Здравейте, хора! Да, както помните, в миналия епизод намерих дънжън. Кирката ми свърши, направих нова кирка. Пак миналия епизод я направих. И започвам да полежам мобилното на мостона. Да, знам, може да направим фарм, XP фарм. На скелети. Да, на скелети това. Само един начин има... С вода, с вода. Не, има един друг начин по-лесен, за да вземеш той дънжън. Да, с капистани ръчка. Да, дърпаш го и то пада. Да, така става с яйцето на Ендър Драгона. Така. Ти колко блокчета каза? 10 блокчета надолу. Окей, сега ще ме скефи да има отдолу лава. Сега гледайте, Лава! плодовете. Не скачай, направи... Верно си на ти. Но не бих скочил. Ще умреш, обаче... Няма да скачам. Значи това го залям, няма да ходим долу да не умрем. Трябва по дънжъна да копаеш 10 блокчета. Май, че няма маса, хора. Защото понякога спаунерите има енчаутнати маса. Как не съм го видял? Да, аз се отказах да го събирам в минали епизод, защото кирката ми се свърши направо толкова. Амак. Окей, тук ще мога ли? Добре. Трябва да е по-близо. Не, так как съм добър в джамповете, ще мога. Мато, да, наистина, ето, тук ще мога. Тук трябваше да го сложиш. Сега ще го прескочиш. Омага. Защото това съм на малки екран играя. Неща са заради модовете. Какви ще покази? Какъв къмот има? Какъв минимап? Optifine? Добре. Не знам да слизам ли надолу. Тук защото ми е отбелязана. Ето го дънжън, а хомът ми е натам. Я по-добре да прибирам. Не знам какво може да ми се случи. Опасно е навънка. То е най-опасно. Добре. Ама ако умра, това вина. Ай! Какво направих? Тук няма и торчове. Как да изляза? Тук. И някой скелет тук да ма бутни. Или някой зомби, ще ма изкефи. Ама няма такива. Да, ме изкефи тебе. Някакво зомби. Те ще искат да те убият и... Да, ама аз вече, аз се вдигнах от тук, кой ще ме стигне. Ако паднат отгоре, естествено. Еднакъвост ме липсва. Човек! Аз викам да го написал, да ти кажеш що? Ако има крипъри, къщата ми, айрана ми, могат, ама той има команда да не кърмват, ма съм Silent Ninja, зная, сега да го питам. Ама той сега не е на линия. Добре. И в този епизод ще направя ферма за крави. Да видя дали уита е пораснал. 60 моста. Добре. Значи огладнях. Пък аз имам ябълки от дърветата. Падат. Имам и чантник. Такова. Чантнати книги. Ще оставаш. Може би ще се научите как да взимате крави и да ги слагате във вашите ферми. Да, суит ги... Да, и сега ви напомням да се абонирате за тези, които не са го направили и да дадете едно лайкче на клипа. И чакам тъпата ферма да порасне.
Пък и там ме фермата за Sugarcanes. Да, ама тя много далече. Аз ще я преместя. Защото в началото там към беше къщата, Ти махна ли? махнах. Не, показва още не снимах. Показва още не бях започнал да снимам едната споредица. Други епизод да видите ферма за октоподи, като свършат всички. За октоподи, бе. Те се привличат, обаче малко трудно. Да, малко. Те се привличат. Във водата ли ще го направим? Във водата ли ще я направим фермата? Аз как ще слизам? Абе, човек, към фермата за октоподи, не можем да правим, не можем да ги развъждаме. Ке ще ги убием и те ще свършат. Разбира се, те даже на един мод може и един октопод за един ден Да. самичък, да, октопод. Пък аз търсих мод за балони, защото исках да направя, търсих модове за балони, за гирлянд, няма. Не стана. И исках да направя нещо като... Ти стрели си минали епизод. Стрели си минали епизод. Какво каза? Стрели си минали епизод. Не. Той беше епизод 1. Епизод 2 още се качва, а ние още снимаме. И като и... Така. Дънджина е почти под къщата ти. Ти имаш Да, на 40 метра. Километра. Метра. Метра е. Щом пише М. И започна дъждеца. Да, източи хубав дъждец направо. тръгна се прибра. Аре, тък му нямам овци. Имаш предвид на така е фирма за крави. Да, ама овце ми трябва за вълна, за легло, за да стане ден, че да спаре дъжда. Аре, искам да поразня едно уид, за да мога да ги... да привлеча кравите. Те ще се спълнат от някъде, а не кравите ми овцете. Овцете и прасетата и кокошките. Да. И както и на островите, аз са минали пътя, така се направиха на удърци, се спалнаха 2 овце, ма не ми стигнаха. О, ето крави. Тук има милиони крави, ма аз не ми трябват крави. Тук направо лаги от крави, бе. Прави се. Чакай да оправя настройките. Мое да вземеш първо, мое да вземеш такива... Чак. Дай се яде. Но трябва да го изпечем. Да. Да, и кожа, и както... Вие може да направите брони от кожите на кравите. О, стига е! Моля ви, пак ми обяснете ми в коментарите. Пак, защо забравях да изтегля Тимбъра? Тимбър мод, забравил го пак. Омага. В минали епизод пак го забравих. В този епизод пак го забравих. Обяснете ми на български. Моля ви, защо забравих да изтегля Тимбър мод? Когато щупа едно блокче на едно дърво, ще паднат, особено от тея, ще паднат, особено от джунглите, ще паднат милиони. И от мутиралите нормални дървета. Ама защо забравих Тимбър? Окей, следващия епизод, първата ми работа ще е да изтегля Тимбър. Ще си го напиша. Тук е... Мина. А нямаме време да влезем в нея. Знаеш ли, човек, в този епизод ще ходим в мината, няма да ходим на това, както гледам, пшеницата няма да стане толкова бързо. Може и да стане, ма едва ли толкова бързо. Пусни на зомбите. Добре, си крепаш ми кръвта. Не, после. Следващия епизод, като напиша командата. Бе. Това е на път. Не, покрай това.
не пораснала на пътя. Ще е празно. Оха, ако имах тимбър, не, това дърво е някакво зомби с картачи, виж, Той е зомби дърво. с картачи, ръцете му са картачи. Добре, значи, порки и точно 2 прасета, за ферма са идеално. Не направиш. Ама, този епизод какво да правим, човек? О, 3 порки. 4 порки. Едното парсе ще го бия, защото тако ми е. Трябват ми 2 прасета. То тук е пълно с краби. Хайде, расте, е това, расти. Странно, че няма кози. Козлет. Добре, значи... Аре, кога ще порасне тази пшеница? Знаеш ли, ще пусна на Изи за малко да търся скелети в мината, за да бомбю за пшеница. И после пак го правя на писво. Добре, много лаги. Уж съм на малък екран. На тайни. Вече няма да лаги със сигурност. Да, не лаги. Това никога не ми се случвало. Отиваме към дънжена, там може да има скелети. Пък там нали има спална на скелети? Там на един спаун ще има 10 скелета. Аз сложих торчове на спалнара. Нещо. Ето го! Скелет! Нямаш да го убиеш. Знам. Аз съм си нормален човек, се разхождам и видях от някъде скелет, който лагна. От него лаги! Бах ти от скелета ще умра! Бах ти ще умра от скелета. Точно така лаги, бе! От скелета лаги, човек! Лаги! Чакай да оправя настройките. То лаги от скелета. И аз сега ще кликак лаги. Супер. Човек. Армрия и ти, бе. Ще го бия на... Сървал! То направо лаги от този скелет! Скръса! Аз съм мъже. Значи ми пусна лъка колка уне! Той е манга. Похабен. Ама според тебе как може точно една стрела и един лък? Аз имах предвид да се скриеш за той и той ще последва и да го удариш. Докато идва до тебе. Сега ще ти трябва формулата, за да махнеш стрелите. Право ги махам тия за кумица. Добре, изчакай малко. Виждам похабиш лък. Аз пък един стак. Първият скелет без лък. Сурове месо много бавно се дъвчи. Само 1 кило. И го убих. Стига, човек! Един колко ли не пуска тия? Да не. С 100 колко ще ти пусне. А пък на тази версия... 1 кило дори не ми удари. Гледай го! Нищо не ми пусна. Как си версията, е? Промени ли се? Много е тъпо. Гледай си. Така ще правим, докато не ми пусне лък. Лък. Аз пак лък. Колко ли? Той ти даде лък, аз нищо не знам. Пусни едно колкалче! Същия да имаш 5 стрели с лък. Откри Америка! Целият да направи стрели докато... Кири откри или откри Бонмил Америка. Мара се сечи. Голямата Мара, подобната Мара. Клюкарката Мара. Добре. Отивам за пшеницата, но и да хапна една ябълка, че ще умра от глад. Там се най-малко бие... Прасието изяде ли? Да, изядох всичко. Вземи от някой крава.
И една ябълка. Без това за кой ми са ябълки, нали? Да, ма, кога си виждал някой да яде само ябълки? Майнкрафт версиите, може да се охраниш с ябълки и с тини. Да. И епизода стана много дълъг. Есе! Така. Ще громна... Да, верно, те промениха версията. Така. Сега отивам за огради и за трапдор. Не за трапдор, и за фенс. Не. Отивам за огради и за... така, порта. Фенс гейт. Не фенс гейт ми. Значи това. Ето виждате колко много дърво съм събрал. Ето. Виждате. Аз направо мрях да го събирам. Докато го събирах. То с няколко дървете може да дадеш 64 сработени дъски. Може да направиш картина. В тази версия Отколкото да правя картина, може направо да се направи легло. Скоро ще имам. Само две ли е? Ай си гледа работата. така е версията, всички версии са така. Моята версия Да, градите. добре. Чакай, тук чънкли има, що така лаги? Аз съм насме. Така няма. Така ще имаме повече. Така. 10, за нищо няма да стигне. Все пак е нещо. Фенсгейт. И това цялото дърво ще го изхъба. На английски фенсгейт е порта. Порта, в смисъл такова за ограда. Ама то може и за врата. Порта. Ама... 18 и повече. Едно е за фермите, за... Ихи, колко много, 20 ще стигне и даже и си остане малко. И ще оставих траптора тук. Те са махнаха стрелите половината. Овцината къде е? Саса. В една работа. И сега как точно го оцели? Точно е, нали? Точно. Без това малко да се оклони. Не, точно. 2, 3, 4, 5. 2, 3. Лесно как? Малка му. Няма да стигнат 20 огради. Всъщност ще стигнат. Не, няма да стигнат по никакъв начин. За една ограда, баш. Точно една ограда не стигна. Нали? Точно една ограда. Калекви. Гледай, па сега една пръчка точно ми трябва. Майнкрафт, що така тролваш хората, Вече не те харесвам. Харесвам. Да, Майнкрафт бързо мраза хората. особено когато ги наранява. С две огради, с една ограда и с една клечка. И сега тези две огради, кой да ги правя? Останалите две. Кой да ги правя? Ай ми кажи. Та панара. Както виждате, Killer 2
Две. Крипър! What the fuck? Казах ти написво. Ама какво има за забавление? Yes, карта. Мале, от един крипър тъпана. Аз убих 60 зомбита с... То аз съм убила и повече с каменен меч. Съм убила 18 000 са. Дървен ги победи. Аз съм убивал... Да... Пък аз съм убила с дървен меч наведнъж 18 крипъра. Наведнъж. Ти най-лесното, аз пък 60 зомбита. Аз 18 крипъра. Да даят. Гледай. Еми, ето какво да правя? Аз ти казах, бе, човек. Аз бренчвам за дърт. Бренч майнинг за дърт. Ми като... като ме ядосва така крипърите. Сори, хора. Искам дърт. Като ме ядосват. Равна змия смята. Да. Ама вижте, ама виж, кърмна с симетрия, човек. Кърмна с симетрия. Гледай. Някакво квадратче. Тук виж как го направя, като стълбичка. Като симетрия. Семестрия. Става нещо като тайна мина. Мои скелетите... Тук може да ни е чест рума. Как е закрито и долу има и бренч. Имаме скелети с лопати И с мечове. на зомбитата. С мечове са във ада. В ада има... Не бе им пади, че има и скелети в нормалното с лък, с меч. С меч има. Той има и с лопати и... Да, като им ги дадеш лопатите. Едната крава е тук, втората крава къде е? Мръсницата къде е отишла? Така, да отиваме към другата любов. И после ще се ебете. И тя е другата друга. И после ще правите секс. Лате, не искате ли да правите секс, бе? Ето. Мага! Кьор говори непотребни неща, докато развежда крави по неговата мечта. Снимаш любовен роман. Да. Любовен роман. Елате да се ебете. В залата за секс. Елате да правите секс в нашата... И точно къде ги прекарах? Майката. Може дори и в пещера да ви последват. Да. Задължително трябва да се обръщате. Да няма крипъри. Да няма крипъри да ги взриват. Човек, едната заседна. Една ви малко свеча тук. 1, 2, 3, 4. Сега, да се бете кой иска. Ти, добре, ето и биса. Ето и ти се бете. Целувки! И експи! И малка кравичка. Сега смахни от тук да не избягаш. Обичаме малките кравички, не искаме да бягат. Не! И това беше за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте. Оценявайте. Клиповете бяха Killer BG и Gold Ninja. Да. Гледайте клиповете. Абонирайте се да снимам по-дълги клипове и повече клипове. И Това беше всичко. от нас, надявам се да сте го харесали. Това беше за този епизод.